Уважаеми дами и господа, представители на неправителствения сектор и професионални организации на юристите, уважаема госпожа Негенцова, уважаеми господин Славов, искам да ви приветствам с добре дошли на тази кръгла маса, посветена на критериите и обществените очаквания при предстоящият избор на главен прокурор. Знаете, че проведох серия от срещи през месец май с ръководители на органи от системата на съдебната власт и министър на правосъдието. В тази поредица от срещи и с главния прокурор, с председателите на ВКС и ВАС, главния инспектор, представляващи Висшия съдебен съвет, разбира се и министъра на правосъдието, всички тези срещи бяха ясен сигнал за голямата значимост на това предстоящо събитие и необходимостта то да стои в фокуса на общественото внимание. Защото конституционно отредените функции на главния прокурор за осъществяване на надзор за законност и методическо ръководство на всички прокурори е важен фактор за ефективна борба с престъпността, с корупцията, за утвърждаването на законността. Затова е нормално и трябва да има високи обществени очаквания към тази процедура. Обществото трябва да получи гаранции за успешният ход на тази процедура. Това означава ясни критерии, прозрачна процедура и достатъчна и добра аргументираност на номинациите за главен прокурор. Наистина главният прокурор, който ще бъде избран, е натоварен с големи обществени очаквания. Предстоят му тежки задачи и затова е много важно още на старта на своята дейност той да има високо обществено доверие. А това означава наистина една прозрачна, ясна процедура, ясни критерии в пълно съответствие с законите. Всички знаете, че критериите за главния прокурор са описани в Закона за съдебната власт. Ако не сложа член 170. Но на първо място това е високият етичен стандарт, но той определя и високо професионална компетентност. Много важно според мен следващия критерий – изявена независимост и воля за налагане на законността. Това са хубави критерии, но те повдигат и въпроси. Какво точно означават тези критерии? Какви са обществените очаквания към тях? И много важно, и това искам да обсъдим, какви са измерителите на тези критерии? Защото те могат да бъдат декомпозирани и на някакви конкретни измерители, които ги няма описани в Закона за съдебната власт. Особено пак се връщам как ще бъде оценена изявената независимост на този главен прокурор, защото заедно с неговата смелост и гражданска отговорност, това е всъщност амалгамата на успеха на неговата бъдеща дейност. Далеч съм от мисълта, че надхвърлям своите правомощия. Не, в своята дейност, във всички тези консултации, аз се водя единствено от принципа за разделение на властите, но и не пренебрегвам в никакъв случай и моето задължение, тъй като аз съм на края на процеса и подписвам указ. Така че е добре тези въпроси да бъдат изчистени ясно, но пак казвам, за мен най-важното е обществото да има фокус върху тези процеси, да има подобаващо и повишено обществено внимание. Вие като изразители, всеки един представляващ съответно някаква част от обществото на базата на организацията, която представлявате, важно е да се чуе и
вашият глас.